Здравейте всички, аз съм отново Зунов и добре дошли в новия ми клип на Майнкрафт. Ако се спомняте миналия път, отидохме в Недъра, намерихме кралство, не кралство, такова крепост и си казах, трябва да се направя отвара за виждам в тъмното. С помощта на моята книга, казах да отварите, трябва ми отваря на непофътността. Аз знаех каква е тази отваря, защото не съм я чувал, но разбрах каква е тя. Разбрах каква е отварата просто. Сега отивам тук, гледайте внимателно. Отиваме тук, слагам само една колба. Сега трябва да изчакаме. Тая колба трябва да се остане тук. Това съм подготвил един морков. Нека да направим 3 отваряне на непофътността. Така ще е по-бързо всъщност. Сега сигурно май ще стане. Да! Дами и господа, аз съм магик. Добре. Аре, сега тези неща ще ги приберем. Или не, всъщност ни трябва храната. Ще ни трябва това. Оп, готово е. Това за нощно виждане, дами и господа, ще ни е много ефикасно там вътре. Не. Моя морков. Хора, този морков ще го оставя тук. Сега, тук ще оставям всичко това. Имам 3 отвари за нощно виждане. Виждам. 3 минути. Да отиваме, хора. Добре. Бързо му да се направя паки, някакъв ги казали. Защо не се направиш просто нормални паки? Ще е по-лесно и аз. И аз така мисля, но обаче искам да направя отвара. Никога не съм правил отвара и днес за първи път ще правя отвара. Така че... Опа. Добре да си взема... Здравей, приятелю. Ще му удариш? Не. Ако му удариш, да кажа, моля, какво ме... Защото, нали, няма как да ме удари, като нищо не съм направил. Ако се случи, ще съм трамвай. Сменям така, имам. Как допълнително? Така. Трябва да скачим. What? Чувам нещо, не искам да го чувам. Сега. Всичко е толкова ясно. Всичко е толкова ясно. Може ли сега бе... Айде, времето ми тече. Но по-хубаво да не бягам, хора. Така ще ми е най-хубаво. Но... Там много яко. Поне виждам. Виждате ли колко съм умен? Да, имам Fire Aspect! Забравих, че имам Fire Aspect. Опа. Много ефикасно. Много ефикасно ще ми бъде това. Чай. Не! Добре. Мислех, че имам под носа, ама няма всъщност. Окей, не съм така. Ето един наш другар. Май трябваше да си взема щит. Сега не ме вижда. Сега хора,
Сега някакво падам. И аз... Не. Да видяме. Добре, това малко не стресно. Моля. Добре. Ма аз не искам това. Искам просто да се поразходя. Това. Ще са ужасни. Аз ще слезам долу. Хоп. Добре. Не, значи. Сега тук влизам. Но искам тук да отворя честовете. Доп. За първи път влизам тук. За първи път влизам изцяло в замък. Сега сме се качал най-нагоре. Там ще отида. Охо! Здрасти. Тварта ми свършва. Добре. Оттам можем да влезем. И хора, аз първо предпочитам да видя... Искам да отворя често тук. Това ми е мечта. Чакай. Оп. Нищо, дами и господа. Добре. Охо! Супер! Да вземем това, ще се отглеждаме. Дами и господа, ние ще се отглеждаме тук. Не тук по-скоро. Охо! Хора, може да се направим много отвари за нощно виждане. Но не е това най-важното. Има и други важни неща. Ама аз съм се мога ли така да се загубя? И съм се прецакал и не съм. Защото там е нещо много хубаво. Хора също с мен няма как да се загубя. Май. Или май ще се загубя. Добре, хора. Ой! Нищо, първия ми чест. Така на другите ютубъри им се падат така по много често. Не разбирам. О! За малко да го ударя. Кога се върна. И супер! Добре, още колко време ми остава. Добре, хора, мисля, че вече трябва да си ходя. Или нещо потърсене на долния етаж ще тръгвам. Тук не съм ходил. Там лава! После ще отида да намеря спаунър и на нея огнените забравих имената. Оп! Що седла? Не искам седла. Окей. Сега мисля, че е време да се върнем. Направо така ще се кача нагоре. Оп, оп. Е малко лоша идея. Ще си копам там. Как ще се кликна?
излизам. Това е много яко. Не. Значи аз дойдох там. Не, аз дойдох. Така малко. Аз дойдох там. Така мисля. Не. Там е затворено и там също. Тук. Аз дойдох там. Добре. Стълби. Дами и господа, не трябва да бързаме. Няма да бързам. Ще ви казвам винаги, дами и господа. Защото не знам имената. Просто хора. И хора става. Трябваше да си взема щита. О, не. Отварата ми свършва. Айде да ви видим. Не. Трябва някак да ги подмина. Колко много подмина. Айде, Рон. Не, what? Не! Защо скочих така наумно? Хора, връщам се. Или... Ще върна... Знаете ли, хора? Следно това ще бъде за клипа, ще се върна. Хора, бай!